Българското кисело мляко е наистина невероятен продукт, защото то е от дълбока древност. Хората са отглеждали животни, за да извличат млякото и да се хранят с него. Вниманието към българското кисело мляко е първоначално привлечено от факта, че сред населението по българските земи има много дълголетници. За българското кисело мляко можем да кажем, че освен, че е традиционен продукт, то е храна, то е здраве, то е магия и в същото време е един от най-старите пробиотици. И моите дядо и баба са някъде живяли до около 100 години. Дори има сведения, че един мой дядо е живял до 103 години. И оттам е направена хипотеза, че консумацията на кисело мляко удължава човешкия живот. Тази теза е доразвита от руския учен Мечников, който съобщава неговото виждане, че киселото мляко и млечно-киселите бактерии могат да противодействат на процесите на стареене, противодействайки на гнилостни процеси в стомашно-чревния тракт на човека. Българското кисело мляко съдържа бактерии, които казват, че не се намира никъде другаде в света. Много наблюдения също са правени, че консумацията на кисело мляко води до облегчаване на състояние на дисбиоза, т.е. нарушен състав на микроорганизмите в стомашно-чревния тракт и съответно редица патогенни бактерии могат да бъдат елиминирани чрез консумацията на кисело мляко. Какво се крие магията на българското кисело мляко? В симбиотичната закваска, в метода на неговото получаване. Още от древността знаем, че българите са си предавали тази закваска от ръка на ръка. Моите баби и дядовци, които са живели тук по тези земи, те отглеждаха крави, овци, кози и в едни големи дървени бъчви, бурета се правило се киселото мляко и правило се сирене също така. Правили са други видове български гозби, които предимно са хранили с млечни продукти. Отличителна черта на българското кисело мляко, най-малкото по времето, когато са забелязани тези негови здравословни свойства, е било, че е имало добре изразен млечно-кисел вкус и много голям, висок брой на две бактерии, пръчковидна Lactobacillus bulgaricus и кок Streptococcus thermophilus. Тази бактерия винаги е присъствала в млеката, които се произвеждат тук в България. С развитието на обществото, с развитието на икономиката е станало необходимост както самата технология за производство на кисело мляко да се развие технологията за производство на самите бактерии, които се влагат в киселото мляко. Е станало необходимо за това да бъдат насочени усилия, научно-изследователски, да бъдат основани структури, които да се занимават с това. През 60-те години, когато е създадена първоначалната форма на Elbi bulgaricum и е създадена лабораторията за чисти култури, тогава е патентоват метода за получаване на симбиотичната закваска. Ние и до ден днешен поддържаме и разпространяваме по света нашите български симбиотични закваски. Това са повече от 50 години. Bulgaricum е развити научно-изследователски център, който изследва свойствата на млечно-киселите бактерии, технологични, здравословни, от най-различни ъгли, започвайки от изследвания в лаборатория и стигайки до клинични изпитания при хора, за да се установи точния механизъм на здравословния ефект. Затова нашият български продукт е толкова известен и е предмет на изучаване от много учени, не само в България, но и в други страни.
Ние разполагаме с голям научен център, с голяма колекция, която можем да проведем изследванията на нашите щамове, с които ги предлагаме по целия свят като стартерни за квас, за култури за българско кисело мляко. Когато човек се храни с кисело мляко и млечни продукти, подобрява своето здраве, защото млякото съдържа много витамини D и калций. В този смисъл, както казах, той е магия, той е традиционен продукт, той е един пробиотик, който трябва да се консумира навсякъде и носи здравословни ползи за организма. Затова се хранете с нашето българско кисело мляко. Апу Dairy Монгол сүлийн үйлдвэр улгаар тархины албан ёсны эрхийг эзэмшиж хэрэглэгчдэд шанар, стандартын шаардлагад нийцсэн эрүүл мэндэд тустай бүтээгдэхүүнийг хүргэж байна.